Живеете в чужбина и сте сключили брак там с български гражданин или с чужд гражданин и желаете вашия брак да бъде регистриран в България. Да, това е възможно. Може да се извърши такава процедура. Необходимо е да бъдат подадени определени документи по постоянния адрес на българския гражданин или поне на един от двамата от съпрузите, да бъде представен, преведен, легализиран в съответния акт, който е издаден от чуждата държава. И на база тези документи акта може да бъде регистриран и всъщност да бъдете вписани като лице, имащо брак и в регистрите на ГРАО България. Ако желаете подобна услуга, можете да свържете с нас, като препоръчвам преди това да направим една консултация, за да можем да огледаме всички документи, да преценим дали как е възможно да се случат и съответно процедурата да бъде бързо, лесно и удобно за двете страни. Заповядайте да запишете вашата консултация по известните ви канали, които разбира се всички те са онлайн.